Здравейте, това е Хотспот, аз съм Веро и съм в Бургас. Вие как се казвате? Аз казвам Константина. Гергана. Памена. И защо сме тук сега точно в този момент? Защото харесваме Рафи и се надяваме да го видим. И как няма да го видим? Нали сега ще снима новия си клип, първия си клип? Да. Добре, коя песен си избра? Дивна. Кога ще поздравиш Дивна? Хората, които познавам. Всичките? Да. Ти кога ще поздравиш? Аз поздрав за всички мои приятели. Ти? За моите приятели от училище Свети княз Борис I.